Съвременният човек живее постоянно в състояние на стрес и големи натоварвания. В тези условия често е необходима допълнителна енергия и на помощ ни идват така популярните енергийни напитки. Струва ни се, че ето го простото и достъпно решение, но дали е безкорисно това решение? По статистика, световният обем на употреба на енергийни напитки превишава 3 милиарда литра годишно. Нека да помислим. Защо, например, в Канада и редица европейски страни рекламата и продажбата на енергийни напитки напълно или частично е забранена? Главните потребители на синтетичните енергетици са младежите. Заради своята възраст, младите хора изобщо не се замислят за здравето си. Те не разбират, че за да могат да бъдат бодри 25 часа в денонощието, те раздават своя най-ценен актив – своето здраве. По-зрелите хора често прибягват към енергетичните напитки, за да се справят с напрегнатия ежедневен ритъм, с неприятностите в работата, с постоянната грижа за дома, бесния график. Това са спътници на съвременния градски човек. Всичко това буквално ни тласка към употребата на енергетици. И тяхната помощ изобщо не е безкорисна. Ние заплащаме за изкуствената бодрост проблеми в здравето. Редовната употреба на синтетични енергетици довежда до изтощаване на собствените ресурси на организма. Нанася осезаем удар по органите мишени. Синтетичните енергетици на първо място нанасят удар по сърдечно-съдовата система, която може да реагира на изкуствените енергетици с тахикардия и срив на кръвното налягане. Главните компоненти на синтетичните енергетици са синтетичен кофеин, теобромин, теофилин. За да могат стимулантите по-бързо да се всмукват в кръвоносната система, към енергийните напитки се добавя въглероден диоксид. Именно той осигурява приятния ефект на газирана напитка, но осигурява и неприятния ефект на разрушаване на лигавицата на стомаха. Това бързо може да доведе до гастрит, язва и дори до по-тежки заболявания на стомаха. Приятният вкус, аромат, вид на напитката идва от добавянето на изкуствени подсладители, ароматизатори, отцветители, а това е доста сериозен удар по черния дроб. Черният дроб е жизненно важен орган, който изпълнява ролята на филтър на целия организъм. Най-опасни са газираните синтетични напитки, съдържащи алкохол. Страшната истина е, че много от нас не смятат тези напитки за алкохолни. Това е истински капан за потребителите. Особено за младежите. Добавката на алкохол и различни подсладители се приеме като ободряваща газирана напитка. И следва привикване, алкохолна зависимост и разпад на личността. Вече е доказано, че употребата на синтетични енергетични напитки довежда до снижаване на умствения потенциал, имунитета, довежда до безсъние, постоянно състояние на тревожност, стомашно-чревни разстройства, многократно увеличава риска от заболяване на сърцето и даже от остеопороза. Ние вземаме на кредит здраве от самите себе си, при това с голям процент лихва, а да си признаем и не се готвим да го връщаме. Разбира се, най-добрият енергетик това е редовния пълноценен сън, правилното хранене и свежия въздух, но съвременният ритъм на живот не ни дава да се отпуснем, да повишим тонуса си, може и без вреда на здравето. Важен е елексирът на бодростта да бъде натурален и полезен за организма. Такъв е фитотоникът iFly на компания Vision. Фитотоникът iFly на компания Vision – това е иновационен подход към повишаване на енергийния статус на организма. Името на продукта е образувано от две думи – фито – растителен и тоник – ободряващ, даващ сила. Благодарение на патентованата формула, растителните компоненти на фитотоник iFly спомагат на организма да синтезират енергия подобно на това, както зелените листа на растенията синтезират енергия под влияние на слънчевите лъчи. Затова дори и след приключване на действието на енергетичното слънчице, вие няма да усетите умора, пренатоварване или нервност. Микробиологичните изследвания потвърждават, че растенията, влизащи в състава на фитотоника iFly, притежава противомикробно действие. Натуралните фитотоници iFly – това е здрава енергия от природата. Това са вашите крила за всеки ден.
без газирано, без синтетични стимулатори, без ароматизатори, без отцветители и овкусители. Всеки флакон от комплекта от 5 различни Phytotonic iFly е бодрост за всеки ден. iFly златен корен. Phytotonic с екстракт от златен корен. Помага при физическа и умствена умора, увеличава работоспособността и повишава устойчивостта на организма към заболявания. iFly женшен. Phytotonic с екстракт от корен женшен. Женшенът е уникален природен адаптоген. Отличава се с антистресово действие, повишава работоспособността, защитава от умора, придава сила, притежава имуностимулиращи свойства, повишава сексуалната активност, способства за изгаряне на мазнините. iFly гинко билоба. Phytotonic с екстракт от листа на гинко билоба. Препоръчва се при отслабване на способността да се концентрирате. С това непрегнато темпо, с което живеете, спомага за усвояването на кислорода и глюкозата в тъканите на главния мозък. Подобрява кръвоснабдяването на целия организъм, защитава нервните клетки от въздействието на негативните фактори, регулира тонуса и еластичността на съдовете, подобрява паметта, отстранява лошото настроение. iFly мате. Phytotonic с екстракт от мате. Премахва умората, повишава вниманието и общия тонус. Богат на витамини B1 и B2, необходими за обезпечаване на организма с енергия, участваща в обмяната на белтъчините, мазнините и въглехидратите, в регулацията на процеса на кръвотворене. Помага да се борим с излишните килограми, помага за преодоляване на чувството за дискомфорт след прием на по-тежка мазна храна, активизира обмяната на вещества. iFly гуарана. Phytotonic с екстракт от семена на гуарана. Активизира мозъчната дейност и увеличава издръжливостта. Премахва умората, подобрява обмяната на веществата и храносмилането, без да увеличава апетита, помага да се преодолява махмурлука, като извежда от организма продуктите на разпад на алкохола, поддържа функцията на черния дроб. Фитотониците iFly обезпечават притока на бодрост, като след добър пълноценен отдих. Придава добър мек ефект, който позволява в края на работния ден да заспите спокойно. Важно е да разберете, че стимулирането на организма, даже с употребата на мекия тонизиращ тоник iFly, означава допълнително, макар и минимално натоварване на органите мишени. За всяка стимулираща напитка е необходим продукт, антидот, като например моторист и каска. Идеално допълнение за фитотоника е умната храна D4X MyUniDose, продукт защита. D4X е бърз начин да компенсиране на допълнителното натоварване, свързано с употребата на фитотоника. Като бонус, нашия организъм ще получи голям набор от витамини и микронутриенти. Фитотониците iFly на компания Vision – здравословна алтернатива на синтетичните тонизиращи напитки. Бъдете здрави и енергични с фитотониците iFly и умната храна D4X MyUniDose. Фитотониците iFly. Вашите крила за всеки ден.